Значи, добре, благодаря. Рени и Майнор, няма да се обръщате с гръб. Ти дигаш, хващаш с дясната ръка и се обръщате с гръб. Няма. Ти ще минеш, примерно, от лявата страна на нея, нейното дясно. Но обратно, ще минеш, ще хванеш под ръка и ще кажеш, не майко моя, вече си имал всичко. Но моля ви, вземете дойката, нека ви помогне. Направете го по-така свободно. И като тръгвате, примерно, ти не дай да тръгваш с дойката, Рени, а хвани дъщеря си, примерно, за ръка и кажи, хайде, лека нощ, мила, спокоен сън или спокоен отдих, каквото искаш, няма значение. Спокоен сън, айде, така е по-лесно. И тогава двете излезте. Е така по-свободно. Идете да ходите и няма да ходите на топчета. Ще ходите с равни обувки. Добре? Така. Айде това да направим. Става ли? Да. И мислете го това нещо. Вие не го мислите. Така.